Ти ще ми задаваш такъв въпрос. Хубав ден. Господин Борисов. Да ти кажа аз. Какво искаш повече? Те, които арестуваха, знаеш колко народ биха от ГЕРБ, знаеш колко кметове арестуваха, знаеш колко общински съветници прибираха по килиите. Господин Борисов. Кои са тея ПП? Вие адвокатка ли сте на ПП? Адвокат ли сте? Вие сте политически. Вие адвокат ли сте, ми кажете? Вие адвокат ли сте? Въпросите ви всичките бяха в полза на ПП срещу мене. Хубав ден ви желая. И повече никога няма да ви отговоря на вас. На крик. Вашето обяснение, че прокуратурата повдига обвинение, а службите за сигурност преследват обичайно само хора и активисти на Продължаваме промяната. Какво? Не продължаваме промяната, казах в момента, се водят дела. Защо? От другите политически партии няма. Като го изведат Кирил Петков, Асен Василев с прангите от къщи пред децата му, тогава ще ми говориш за служби. Ясно ли е? Те ни влачиха с това момиче, бе. Те негодници.